хора, аз съм Норман, как гледали моят канал. Аз ще ви направя едно бързо тръгче в GTA 5, както виждате. Ето GTA 5. Аз ще ви покажа. Нямам по принцип нищо в гаража. Ей този тук, там, където е, нямам нищо. Сега ще ви направя едно бързо тръгче. Обаждате се на номера, сега ще ви го покажа. Това е номера и се обаждате и ще чуете и този тук. Your business is important to us, but nobody is here to answer the phone. Please call back later. Ето, сега. Влезете в гаража. И ето, това е тека. Това е яка кола и това беше от мен хора. Чао!